Диана Владинова беше избрана за спортист на месец май след отличното си представяне на Световната купа по художествена гимнастика в София, Неви заслужено получи 11 гласа от общо 21 гласували редакции. Целта пред грацията е медал от Световното първенство, което ще се проведе през месец септември. До къде се простират нейните амбиции тази година най-високо? Разбира се, към медал от Световното първенство септември месец. Утре българската делегация по художествена гимнастика заминава за двуседмичен лагер в град Мураяма, Япония. Както е известно, Иляна Раева договори ежегодни лагери за националният ни отбор от тази година до 2020, когато е Олимпиадата в Токио. Домакините поемат абсолютно всички разноски на българските си гости, като една от националните телевизии в Япония ще снима документален филм за българската делегация. Относно лагера в Япония, още през месец февруари госпожа Раева и госпожа Петрова бяха на посещение в град Мурияма. Федерацията имаше предложение от 4 града в Япония, с които трябваше да се сключи договор за подготовка и организиране на предолимпийски лагери през целия олимпийски цикъл в Япония. Това е тяхна държавна политика. Тоест, те ще сключат такива договори с много спортове в различни градове в цяла Япония. Ние получихме от 4 града предложения, всичките изключително добри, но в крайна сметка се спряхме на домакинството на град Мураяма. Това е един малък град, недалеч от Токио, много красив, в който също има Розова долина. Те са много свързани с България и също така там се намира най-големия производител на кисело мляко в Япония, което също го свързва с България. Така че те поемат, община Мураяма поема целия престой по време на тези лагери, които се наричат, ще се проведат под името Rose Camp. Те ще се проведат в следващите 3 години. 17, 18, 19, 20 година, непосредствено преди Олимпийските игри. Като много мило, изключително от тяхна страна е, че по време на самите Олимпийски игри техният град ще подкрепя България и българското представяне на Олимпиадата. По отношение на световните игри, да добавя, че ще пътуват 24 души. Това са целият екип от треньори, хореографи, които ще пътува, включително и с нашия официален представител, фотограф на Федерацията Анна Неткова. Така че в нашата фейсбук страница ще бъде отразявано непрекъснато техния престой. В Япония ще бъдат изнесени продукции също така пред града, както и срещи с японски деца. И не на последно място, разбира се, ще бъде направен филм от една от националните японски телевизии за българската делегация, което е изключителна чест и внимание към нашата делегация, към нашия национален отбор.